Жена шофьор? Има! На 7 март 2010 година от 10 часа в центъра на село Кортен ще се проведе станалото вече традиционно автомобилно състезание за жени «Златно токче». Мероприятието се организира от читалище Светлина 2000 село Кортен, кметство село Кортен със съдействието на кмета на община Нова Загора Николай Грозев, началник група сектор КАТ при РПУ Нова Загора Васил Бурносузов и началник СБА Нова Загора Динко Динев и медиен партньор Яница Тиви. С любезното съдействие на пункт за технически прегледи Нова Загора. Състезателките трябва да покажат майсторско управление на импровизиран полигон с очертани фигури, перпендикулярен и успореден гараж, квадрат, змиорка и други фигури. Представителките на нежния пол ще шофират собствените си автомобили. Ограничения за възрастта и местожителството няма. Записване на желаящите до 5 март 2010 година при Милена Лисичкова, секретар на читалище Светлина 2000 село Кортен, на телефон 0893 4643 66 или на имейла на читалището. Жена шофьор? Има!